is named Guni Munichuni Guni. Thank you, Turkey. And they get Nelly from Bulgaria. Guni and Nelly. Turkey. Atacando. Айгюн Туна. Той започва своята танцова кариера с българските народни танци на 6 годишна възраст. През 1994 година започва усилено да учи хип-хоп и брейк-денс, а година по-късно, в 1995 година печели първо място в състезание на Туборг в Измир, Турция. Сега искам да разкажа една история, която Гуни всеки път разказва и украсява като народен фолклор. Така сме се запознали и това е причината той да дойде до Пловдив. Причината естествено си е лично негова и неговата амбиция. Значи се запознахме, мисля, че беше 2009 в Казанлък, вървя се по улицата и гледаме един плакат, салса и народни танци в някакво читалище. Дигнах телефона, звъннах на хореографа на читалището и вечерта цъфнаха двамата ловци на хореографа и с изпълнението и Гуни. Запознахме се, танцувахме, разменихме си телефоните. Не с Гуни, разбира се. Гуни танцуваше с момичета, аз танцувах с момичета. Не помежду си, защото той винаги ми се обяснява в любов и аз много обичам, разбира се. И след месец дойде в Пловдив, тогава партията се правиха в ремикс, много му хареса и доколкото знам, след 3 месеца вече беше избрал дестинацията си, ако не бъркам, Пловдив, и това според мен даде много хубав цвят, даде още повече разнообразие в така или иначе не мога да кажа монотонен, но лишен от разнообразие живота в Пловдив и тогава се радваме на неговата креативност, понякога странност, понякога аз лично много страдам от неговия хумор. Не мога да го хвана никога. Пловдив лично си. Не съжалявам, че случайно или не сме се запознали, то няма случайни неща. Ама тази история е така истината. Той много пъти разказва и я преоцветява, но това е истината. С две думи. В периода от 1999 година до 2007 Гуни и неговият отбор обират почти всички първи награди от състезания и Стария континент. С Гуни се запознахме преди около, може би, 4-5 години, не съм сигурен точно за времето. В Ескалибур правих салса парти, той тогава се появи в Пловдив. Допреди това мисля, че в Казанлък беше преподавал, не съм сигурен. Но още тогава забелязах, че той е носител на някакъв нов стил, такъв, който не съм виждал до сега в България. Със сигурност забелязах елементи от хип-хоп, тъй като и аз съм започнал с хип-хоп да танцувам и намерих доста сходни неща в стила ни, но все пак той танцува кубинска салса. Но като цяло смятам, че неговия стил е наистина нещо абсолютно ново за града и смятам, че обогати като цяло продукта салса в град Пловдив с нещо ново, оригинално и наистина интересно. През 2007 година започва да учи салса в Истанбул при Айтунч Бентюрк, световен шампион в салсата. След множество първи места и 6-то място на световното първенство по салса е време наученото да се предаде на всички желаещи да влязат в магията на танца. Гуни идва в България и избира Пловдив. От мен е Людкаса Дебайла, си инструктора, който най-много пъти идва в тази школа. На партията, на най-различни мероприятия и това означава, че си много широко скорен човек и винаги му даваш ръка на колегите, работим заедно, да правим хубави неща заедно. Искам да ти пожелая крепко здраве, много успехи в всички видове танци, които практикуваш, защото и аз не знам вече колко си, всеки път не изумяваш и винаги да имаш верни приятели за себе си, които да се оплуваваш и естествено тази година да направиш пак най-хубавия фестивал на морето в Мармарис. Се разцепим всички, защото много хора ще тъпят.
това, че аз смятам, че стилът е много добро гледна точка на това, че той е танцувал преди това хип-хопа. Хип-хопа дава много добра обща култура като цяло за танцорите, много добро чувство за ритъм. Той всичко това го има, импровизира много и вкарва много енергия в танца си, което прави впечатление. Наистина смятам, че е добър танцор, а и като видях откъде е тръгнал, имам предвид от неговия треньор Айтюнч, който е световен шампион. Наистина нивото, в смисъл, нивото на треньора, при положение, че е толкова високо, няма как да не създаде ученици с високо ниво. И смятам, че като цяло това е обусловило и неговото ниво да бъде такова високо. Ами смятам, че е много Гуни е добър човек с голямо чувство за хумор. И като цяло се раздава, винаги е много такъв дружелюбен, с широко сърце, лесно установява контакти, приказва много, смее се. Изобщо положителна личност. И понеже аз съм много ангажиран и няма да мога да успея да дойда на това празник, за което съжалявам искрено, искам да ви запазиш едно парче от пословицата ваша баклава, защото съм чувал, че колкото е сладка баклавата, с която черпиш, толкова ще ти е сладък живота. Айде, скоро! Пожелавам дълги години рамо до рамо да танцуваме по партията, събития и всичко, което ни предстои заедно, рамо до рамо. Прекарахме сега през лятото на Мармарис, фестивала, който организира там, като цяло. И получиха се много добре и партията, и всички събития, които организира. И се надявам това да стане традиция и да продължава така да занапред да организира такива хубави събития.
Sevgili Aygün, bugün senin gün ve sana özel bir sürprizimiz var. Ta Manisa'dan bu kadar mesafeyi aşıp sana geliyoruz ve sana özel sürprizimizi hemen seni içeriye alıyorum. Burası bizim stüdyomuz ve hazır mısın Aygün? Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar Aygün. Hey, mutlu yıllar. İyi ki doğdun. Aygün, bugün senin için dans ediyoruz. Hey! Poz! Kollar! Side Easy! Dönüş! Her ne kadar da mesafelerin önemi olmasa da her zaman hissediyoruz sen bizim yanımızdasın. Aygün Başkan! Aygün Başkan! Allah yolunu açık etsin. İyi ki doğdun. Seni seviyoruz. İyi ki doğdun Aygün. Por eso este ritmo sabroso no puede bailar, sonando los cueros de veras, pa' gozar mi changawa. Sevgili Aygün, iyi ki doğdun. İyi ki seni tanımışım. Mutlu yıllar. Happy birthday.
Seni seviyorum. Rico Paparin! През 2009 година Гуни създава своя собствена школа, която по-късно кръщава YB Dance Team.